Преди да започна с видеото, искам да обявя, че заедно с другия езиков ютубър Словадън направихме Discord сервер, Bulgarian Linguistics Community. Има форум за въпроси на всякакви теми, или езикови, или просто към ютуберите в сервера, и ние също ще го използваме, за да се обръщаме към вас относно това, което бихте искали да видите от каналите ни. В сервера също така има информация за стария правопис и за правописите реформи, както и канал за дискусия, където може да давате свои мнения и предложения. Има и канали, в които може да изпращате свои работи и проекти. Например, аз ми изпратил мои таблици за спреженията и склоненията на старобългарски, а пък Адам ми изпратил свои статии за падежите на междуславянски език. Има и много канали за дискусия на всякакви различни езици и естествено обикновени чатове, в които може да се запознаете с други хора с сходни интереси. Радваме се, че с видеята ни сме достигнали именно такива хора и се надяваме, че с този Discord обществото ни ще продължава да расте и да се развива. И сега обратно към видеото. Не се съмнявам, че всички, които гледате това видео, знаете кой е Славик Лашарът. Той е ютубър с най-много абонати в България и видеята му би трябвало да са информативни или дори образователни. Но не знам, леко ме съмнява понякога. Едно негово видео, което ми хвана вниманието преди известно време е "Чуйте древните езици" – египетски и старобългарски. Сега аз не мога по никакъв начин да се нарека специалист по темата, обаче уча древни езици, уча латински, старогръцки и старобългарски. По едно време бях ходил на уроци по египетски и санскрит. А и като цяло се интересувам от лингвистика и история от близо 7 години. В заглавието на видеото сигурно съм рекал това реакция, обаче по-скоро просто ще показвам отделни части от видеото или ще ги поправям или ще дам допълнителна информация. Иитио и им отеп. Това буквално се превежда като "Вие идвате с мир". Така са се поздравявали в Древен Египет. Най-близко нещо, което успях да намеря от този поздрав е "Йиги Махатип", което буквално означава "връщам се безопасно". Тук предполагам, че разликата просто се е получила заради минаването през различни преводи. Понеже на английски това може да се каже като "to return in peace", като "in peace" буквално означава "в мир", обаче тук се има предвид по-скоро като "безопасно, небезпокоено". Относно произношението тук става малко сложно, понеже египетските иероглифи записват само съгласните, както на арабски и на еврит. Та затова, когато четем на египетски, има две възможни произношения. Египтологическото произношение, което превръща някои от съгласите в гласни, например Й, Л и А стават просто на И, У и А, и между съгласните в едностречните думи просто се добавя глас на Е. Та по египтологическото произношение този поздрав ще е И Емхетеп. Това произношение е практически полезно, обаче знаем със сигурност, че няма как наистина са се произнасяли така думите. Но точно няма написани гласни, как въобще бихме могли да знаем. Тук идва реконструираното произношение, което сравнява египетските думи с техните коптски еквиваленти. Понеже коптският език, който се е говорил между 3 и 17 век и все още се използва от православната църква в Египет, е пряк наследник на древният египетски език. Та с това сравнение, както и с сравнение с другите семитски езици, може да предполагаме как са се произнасяли дадени гласни в различни периоди от развитието на езика. Затова аз казах последната дума като Хатеп с дълго А, което е реконструираното произношение между 25 и 13 век преди Христа. А той казва Хотеп, което наподобява произношението от 8 век преди Христа. Всичко това не е някаква сериозна забележка към видеото, просто реших, че ще е интересно да го обясня. Благодарение на изкуствен интелект, вече не само можем да четем с точност древните текстове, но и да ги произнасяме, както и да ги визуализираме. Да, разбира се, благодарение на великия изкуствен интелект най-сетне може да разчитаме и да произнасяме древните езици с точност. Не благодарение на стотиците лингвисти и историци, които цял живот разчитат древни текстове и си измислили как да възстановят произношението, не сме могли нищо това преди великия изкуствен интелект. Също не искам да правя някакви обвинения, но е малко подозрително как точно тази част, в която глезва изкуствен интелект, е казана в тази характерна конструкция "не само, но и". Нищо не съм казал. Оригинално в сценария ще да кажа, че няма да обръщам много внимание на изкуствен интелект, защото все пак не е главната тема на видеото. Но точно в същия ден, в който трябваше да записвам тази част, Александър Филмс обявиха, че ще излъчват пълнометражен анимационен филм, генериран изцяло от изкуствен интелект. Та не, май ще обърна внимание на изкуствен интелект, защото това просто вече не е тема, която може да бъде избягвана. Използването на изкуствен интелект за генериране на изображения и видеа е просто пълна подигравка. Не само за артистите, илюстраторите, които си губят работата и биват омаловажавани, но и за самите зрители. Защото самото нещо, с което заменя тези илюстратори, е просто визуална помия. Не казвам, че всеки трябва да наема илюстратор за всяко малко нещо, което иска да се сложи във видеото, но ако не можеш, може просто да използваш изображение от Google. Да, може би било по-скучно с изображение от Google, обаче не бих казал, че илюстрациите от изкуствен интелект изглеждат по-интересно поради правилните причини. Що за писменост е това? Добре, достатъчно за изкуствен интелект, нека просто се връщаме към темата на видеото. Викингски. Tyr fe, tyja fränder, tyr sjolver itsama. Ek veit ein, at aldri tyr. Както може би се проча сега, като слушах оригиналния текст, изкуственият интелект дори не прочита цялата строфа. Буквално просто не казва последната част, Домр Мдалфен Хуер, не я превежда в субтитрите.
Също така в превода има една доста малко, обаче много очевидна грешка, като се погледне целият контекст. Това е 67-ма строфа на средновековната поема Хавамал, словата на Хави, прочутият. Предишната строфа започва по същия начин, обаче завършва различно. Богатството, или по-буквално добитъкът умира, роднините умират, самият ти умираш по същият начин. Но славата или репутацията никога не умира, за този, който има добра такава. Та следващата строфа гласи същото. Добитъкът умира, роднините умират и ти самия умираш. Но аз знам нещо, което никога не умира. Преценката или присъдата върху мъртвеца. Та се става дума за начин, по който живите ще се запомнят мъртвия, не просто за неизбежността на смъртта или нещо такова. Словата и спомена са много важни неща за индоевропейските народи, до толкова, че даже има общ индоевропейски корен за израза вечна слава. Ако ви е интересно да разберете повече за поемата, може да видите видеото на доктор Джаксън Кроуфорд в описанието. Това беше старонорвежки, или по-точно староскандинавски, и е езикът, на който са говорили викингите между 8 и 14 век. Самите хора, които са говорили този език, са го наричали Дънсктунга, който означава датски или скандинавски език, или пък Норрънттунга, който означава северен или норвежки език. В никой случай обаче не би се наричал викингски език, защото викинг не е наименованието на народа, а на професията. Викингите са просто търговците и пиратите. Метафорите им са още по-озадачаващи. Например, кораб е кенеги, което се превежда буквално като кон на морето. Добре, това тук може би е най-смешната грешка в цялото видео. Най-близко нещо, което успях да намеря от тази дума кенеги е кеннинг, което обаче не означава кон на морето като метафора за кораб, а означава метафора. Думата метафора. Те предполагам, че тук просто е потърсил метафора на стар скандинавски, обаче вместо да вземе примера за метафора, Гялфърмар, морски жребец, просто е взел думата метафора на стар скандинавски. Как въобще постигаш това? Да, извън това, начин по който да го казвам, малко го прави да звучи се едно тази странна метафора кон на морето е обикновената дума за кораб на староскандинавски, обаче всъщност това Гялфърмар е просто поетичен израз. Стандартната дума за кораб на староскандинавски е скип, от същия корен като английското ship, така че не е толкова странно колкото го изкарва. Старонорвежкият се е използвал в продължение на цели 700 години и е оставил траен отпечатък върху съвременните скандинавски езици. Какво означава траен отпечатък? Съвременните скандинавски езици са преки наследници на староскандинавски език. Това е следно да кажеш, че праславянски език е оставил траен отпечатък върху славянските езици. Очевидно! Старобългарски. Človekoljubec Boga, strojani veся и неоставляени човече рода без разума, навесен ка разуму приводен и ка съпасенио. Извън странната илюстрация на прабългарин, който прилича на тюрски номад, докато говори за бог на славянски език, самия глас не е чак толкова зле. Най-очевидната грешка за всеки, който е запознат дори само с старобългарската азбука е произношението на малката носовка. Един основен фонетичен принцип, който разграничава славянските езици от съседните им балтийски езици, е закон за отворената сричка. Според него всяка сричка трябва да завършва на гласна, и за да се постигне това съгласни в края на думата или отпадат, или се разместват, или по някакъв начин се слива с гласната. Съгласите М и Н, които са назални съгласни, се слива с предходната гласна и образуват носови гласни Е и О. Например, прабалто-славянското пенкта става старобългарското панте. Тези носови гласи се развиват различно на различните славянски езици. Затова, например, на българския пет, а на руския пят. И именно понеже на руски тази буква се произнася като я, всъщност съвременната буква я е ръкописна малка носовка. А стария начин да се пише звука я е ютувано а. Както и да е, главната ми идея е, че тази дума в никакъв случай няма как да се произнася като строени. Този отказ от за буквите на чернориза с храбър е и малко урязан, така че сега ще чуете моя по-пълен прочет. Човеколюбеце Бога, строяни веся и не оставляя и човача рода без разума. Навъсънка разуму привода и спасението, помилуваве рода слованеска. Посылай ма свантая го Константина философа, нарицая мая го Кирила, може правитина и истинина, и створи има писмена трита сънта и осме. Предшественикът на нашия съвременен български език се смята за най-ранният писмено засвидетелстван славянски език и дори все още се използва като каноничен от православната църква. Тук ще е хубаво малко да се уточни терминологията. Старобългарският е говоримият, църковният и държавният език на Първото българско царство между 9 и 11 век. Самият език по това време обаче не се наричал български език, а просто слованески, все едно просто славянски език.
Само че писменият език има някои особени характеристики, които показват, че това е специфичен език на българските славяни. Докато езикът на православната църква е това, което се нарича църковно-славянски език. То може да се нарече нещо като източно-славянска редакция на старобългарски език, главно с някакви графични, фонетични и няколко граматични разлики. Както подсказва наименованието, този език е бил само литургичен, не е бил роден език на никого. Защото самият език е южнославянският език на българите, обаче произнесе по начин, по който само източен славянин би го произнесъл. Та въпреки, че старобългарският и църковнославянският са на практика един и същи език, като термини не са синонимни, защото описват различни форми на езика, в различни периоди, в различни среди. Българските книжовници носят духовните преписи към днешна Русия, Украйна и Беларус. Така, благодарение на разпространението на християнството, тези народи лека по лека адаптират и кирилицата. Конкретно източните славяни не приемат кирилицата по лека, те директно приемат кирилицата, не глаголицата. Има пък и обратния случай. Кирилицата на практика представлява гръцката азбука, или по-конкретно византийски оцял, с 9 или 10 добавени букви от други писмености. Заради близката връзка между гръцката азбука и православното духовенство, католическите славяни никога не възприемат кирилицата. И затова на някои места в Хърватия продължава да се пише на глаголица чак до 19 началото на 20 век. Старогръцки. Εναρκίενολόγος και ο λόγος συμπροστών θεών και θέος είναι ο λόγος. Ούτως είναι εναρκή προς τον θεόν. Πάντερ αυτοριένετο. Така, на първо място главният проблем тук е, че видеото просто дал безумно широки граници на понятието старогръцки език. Второто хилядолетие преди Христа е език на Микено-Минойската цивилизация, запазен само на глинени таблички, написани с древната сръчкова писменост линеар Б. А 5 век след Христа е когато гръцки става официалният език на източната Римска империя. Езикът естествено минава през много различни периоди за тези 2000 години и половина. Това, което обикновено наричаме старогръцки език, е класическият етически гръцки между 5 и 4 век преди Христа. Езикът на Платон и Аристотел. Но след завоеването на Александър Велики, гръцкият език се разпространява и става нещо като лингва франка на цялото източно Средиземноморие. Затова възниква така наречения койне или кини гръцки, общ гръцки език, който смесва различни характеристики от различните диалекти. Та отказа, който чуваме във видеото, началото на Евангелието на Йоан, не е точно на старогръцки, а на късно койне гръцки. Но по-големият проблем тук не е просто, че не е на класически гръцки, а че смесва различни произношения от различни периоди. Например, буквите Θ, Фи и Хи на старогръцки са се произнасяли като Т, П и К. Това са така наречените аспировани или предихателни съгласни, които просто означава, че след тях има все едно малка въздишка. Т, теос. Обаче около 2 век преди Христа тези предихателни съгласни, както и звучите им варианти, стават на проходни съгласни. Темек буквите Б, Д, Г и П, Т, К стават на В, Д, Г и Ф, Т, Х. Затова гръцки думи с тези букви на английски се пише с PH, CH и TH. Например, думите хаос и философия са се произнасяли каос, философия. Но във видеото произнася само звучите съгласни по съвременния начин, а аспированите ги произнася по древния. Например, казва єнето, но арки. Та сега ще чуете същия отказ, но с правилно койне произношение, както и началото на Никомахова етика, за да чуете и класическото произношение. Енархи ен о логос, και ο λόγος εν προς τον Θεόν, και Θεός εν ο λόγος. Ούτως εν εν αρχή προς τον Θεόν, πάντα δι' αυτού εγένετο. Πάσα τέκνε καί πάσα μέθοδος, ομόγιος δε πραξίστε, καί προαίρεσης, αγατούτινος απίεσται το καί, διό καλός απεπέναντο ταγατόν, χου πάντα πιέтай. Мога да ви дам и един интересен факт. Думата идиот идва от старогръцки и се превежда буквално като човек, който не се занимава с обществени дела или политика. Гледайте какво нещо и как се е видоизменила. В наши дни наричаме именно политиците по този начин. Идиот по-точно означава частна личност, от думата идиос, собствен. Та идеята е човек, който си гледа сам себе си и не се интересува какво се случва в града или в обществото като цяло. Та не бих казал, че съвременните ни политици са кой знае колко далеч от изконното значение на идиоти. В някои части на Гърция има хора, които все още говорят форма на старогръцкия. Това е доста лудо твърдение, което да кажеш просто и така без никаква друга информация. Буквално звучи като края на някаква страшна история. Но според легендите има някои части на Гърция, в които все още може да се чуят хора, които говорят на старогръцки език. Предполагам това, което може би имам предвид е цаконски език, който произлиза от стария дорийски гръцки.
Дорийските говори са по-стари от гръцкото койне, което е основата на съвременния гръцки език. Да предполагам може да се нарече по-стар гръцки, но нали това не го прави форма на старогръцки език. Постепенно всички народи от Близкия изток адаптират акадския и той се превръща в първият масов семитски език, от който всъщност произлизат съвременният арабски и дори иврит. За акадския като цяло не мога да кажа кой знае какво, но това тук със сигурност трябва да го отбележа. Акадският, арабският и еврит са част от семитското езиково семейство. Арабският и еврит са централно-семитски, а акадският е източно-семитски. Та арабският и еврит не произлизат от акадски, а просто и трите езика произлизат от един общ език, прасемитски. Това, че единият писмен език е по-стар от другите, не означава, че те произлизат от него. И затова се да кажа, че полския произлиза от харватски. Жалко, че само един от тези езици оцелял до днес и няма нещо като изкуствено възстановен древен език, с който хора през 19 век изолират децата си, за да изградят своя колониален и геноциден проект. Това би било доста странно. Така както и да е латински, сега сме до латински. Etiam vobis aut perfugium querre, aut morte timere necesse est. Vobis rustice ville sunt, in quasiam vos. Добре, тук трябва отново да си говорим за развитието и различните произношения на латински език, защото имам чувство, че не много хора се замислят за това, като става дума за древни езици. Когато говорим за древността, тя често звучи като просто една съвкупност от отдавна отминали събития. И затова не звучи странно, като се замислим за някакви неща от сорта на това, че пирамидите са били толкова древни за Клеопатра, колкото Клеопатра е древна за нас. Античността също имала своята античност, все пак античността е била нечия съвремие. И тогава е имало обикновени хора като нас, които са си мислили за далечното минало, за далечното бъдеще. И древните езици по същия начин не са били едно нещо. Те също са имали различни диалекти, различни произношения и различни периоди. На латински обикновено може да чуете три различни произношения. Класическото произношение между 2 век преди Христа и 1 век след Христа, което е възстановено от лингвисти въз основа на правописа, древните граматици и други сведения. В него няма букви с различни произношения и няма двойни гласи, които се произнасят като една гласна. Например, името Цезар се произнася Кайсар. Другите произношения са така наречените еклесиастически произношения, т.е. произношението, което се развива през поколенията в католическата църква. То може да се раздели на две произношения. Германското произношение, което се използва в България, и италианското произношение, което се използва в католическата църква. В германското произношение, например, се казва Цезар, а в италианското се казва Чезар. Ако ви е интересно откъде идват всички тези различни произношения на буквата С, може да гледате видеото на Ян Мисъле. Но отново най-големият проблем тук не е просто, че не е на класическото произношение. По-големият проблем тук е, че дори не е истински латински текст. Това е измислен латински текст от телевизионен сериал през 2011 година. Това на теория е по-добре от изкуствен интелект, нали поне се използва запис от истински човек, но едно ще да е хубаво, ако беше запис от истински латински текст и две ще да е хубаво, ако поне беше добре измислен латински текст. Човекът в записа смесва класическото и германското произношение, например казва факиам, но не цесе. И първата дума в отказа не е нито по класическото, нито по еклезиастическото произношение. То е или етиам, или ециам, а във видеото казва екиам. И отгоре на всичко последното изречение буквално просто няма смисъл. Та сега ще се опитам да поправя този текст доколкото мога и ще ви дам отказ от истински латински текст за смъртта на Цезар на Светоний. Etiam vobis aut perfugium quaerere aut mortem timmere necesse est. Vobis rusticae villae sunt, quas iamos fogere ut utilesit. Caesar perit sexto et quinquagesimo aetatis anno, atque in deorum numerum relatus est. Sequidem ludis, quas primus consecrato ei heres Augustus edebat, stella crina per septem continuus dies fulsit. Creditumque est animam esse Caesaris in caelum recepti. И макар да се счита за мъртъв, все още продължава да се използва най-вече в медицината. Тук има една малка разлика, която май за жалост не прави на български, обаче на английски има разграничение между dead language, мъртъв език, и extinct language, изчезнал език. Изчезнал език е език, за който знаем само от писмени сведения. Никой нито го е говорил, нито го е писал, нито го е владеел по какъвто и начин за стотици години. Това е например староанглийският, староскандинавският, повече от средновековни езици като цяло. Докато мъртъв език е език, който просто вече не е роден на който и да е жив човек. Въпреки че не е роден на който и да е, хората продължават да го изучават през вековете. Така че си има хора, които могат свободно да говорят, да пишат и да четат на него. Именно такива са латинския, старогръцкия и църковнославянския. Въпреки че не е ничий роден език, не е имал нито един ден в последните 2000 години, в който никой да не е говорил, писал или чел на латински. Ето ви още един интересен факт. Знаехте ли, че в латинския език няма дума за да? Те се съгласявали с нещо, като казвали sic est. В превод така е. Реално се предполага, че на почти всички езици думата да първоначално означава нещо като така е.
Например, на полски думата за да е буквално просто так. Но именно понеже на латински няма един стандартен начин да се казва да, но романските езици възникват от различни места. Италианското и испанското си идва от сикест, така е. Френското уи идва от оил, което идва от хок илле, буквално това е онова. И романското да идва от нашето да. Латинският все още се счита за езика на католическата църква. Добре, как ще се смята за официалния език на католическата църква? Или е, или не е. И очевидно е. Всички свързваме финикийците с измислянето на парите, или така известните финикийски знаци. Но реално те са създателите на първата в света фонетична азбука. Тоест, произнасяш звука, който четеш. Произнасяш звука, който четеш. Във всяка писмена система произнасяш звуци, които си прочел. Това, което имам прави да кажа, е, че буквите на финикийски се произнасят като самостоятелни звуци, а не като цели срички, като на минойски или цели думи, като на китайски. Тук също има малка уловка, защото азбуките са тези, които имат букви и съгласни и за съгласни. А финикийският, както египетският, има само съгласни. Писменостите, които имат само съгласни, се наричат абджади. Всъщност всички тези различни наименования следват един и същи модел. Английската дума алфабет, която идва от гръцки, е просто алфа и бета, първите две букви на гръцката азбука. Българската дума азбука идва от аза и бука и първите две букви на старобългарската азбука. И тази дума абджад идва от първите 4 букви на арабски. Алеф, бет, гимел и далет. Благодарение на изключително простата си азбука и произношение, те повлияли на говора на гърците и на другите народи в Европа, с които търгували, макар на мен лично езикът им изобщо да не ми звучи лесен. Друга разлика, която не разбирам как това видео не прави, е разликата между писмеността и самия език. Гръцката азбука идва от финикийската, обаче гръцкият език е индоевропейски, а финикийският е семитски. Това, че просто взели азбуката от тях, не означава, че езикът им е бил повлиян от тях. Етруският език, който току-що чухте, е говорен от етруските. Това е древен народ, обитавал Централна Италия и реално техният език, заедно с гръцкия, са в корена на латинския. Отново, етруската азбука е основа на латинската азбука, не на латинския език. Латинската азбука идва от етруската азбука, а етруската азбука идва от гръцката азбука. Това не означава, че етруския език и гръцкия език са основа на латинския език. Знаем, че са писали от дясно наляво, което е нетипично за Европа. Действително не е чак толкова странно, ако го погледнеш в контекст. В архаичния гръцки период надписи са били изписани на така наречения бустрофедон. Бустрофедон буквално означава волско обръщане, защото първия ред се пише от ляво надясно, а следващия се пише от дясно наляво. И така през целия текст. Хубавото на тази система е, че така не трябва винаги да се връщаш в началото на текста, за да прочетеш следващия ред. Което е особено полезно за големи текстове върху стени или предмети. И също така няма как да объркаш кой е следващия ред и без да искаш да пропуснеш един и да прочетеш същия отново. Но за жалост тази система започва да се изоставя около класическия период и еленизма и започва да се пише само от ляво надясно. На етруски просто се е случило същото, но се запази само от дясно наляво. Тяхната дума персо, от която идва латинската персона или личност, всъщност се превежда като демон. Тоест за етруските всички ние сме демони. Буквално в момента, докато записвам, се знам как целите ми записки са просто едно редуване между забавен и интересен факт, нали, просто допълвам някаква информация, която той споменава и какво по дяволите говори този човек. Те надявам се, че не ви изненадва, че не тази дума персо не означава демон, етруски не са смятали хората за демони. Най-малко защото няма как да имат концепцията за демон преди Христа. Думата демон идва от гръцкото даймон, което просто означава дух или някаква свръхестествена сила, не конкретно зла или добра. Но в християнството всякакви такива свръхестествени сили, които не са свързани с единния бог, се смята за зли. И от тук идва съвременната ни идея за демони. Произношението на санскрит се базира на вибрации, които според древните вярвания влияят положително на човека, практикуващ езика. Я го чуйте пак и ми кажете долу в коментарите, дали случайно сте се почувствали по-добре. Човек почва много да се побърквам, когато почне да ми говоря за тези вибрации и енергии на езика. Всеки език е вибрация на въздуха с гласните струни. И всяка култура има някаква идея за лечително или свръхестествено свойство на езика. Така че това не е нещо толкова странно и ориенталско, колкото той го представя. В Индия все още има села, които говорят на санскрит и дори се изучава в някои университети. Ако съм разбрал правилно, всъщност всички основни училища в Индия изучават санскрит. В Италия също всички основни училища изучават латински, в Гърция всички изучават старогръцки. По-скоро въпросът тогава е защо ние не изучаваме старобългарски на повече места. Постоянно се хвалим като родината на кирилицата, началото на славянската писмена култура, третия класически език на Европа. Но много малко хора всъщност разбират от нашия класически език, така както други народи разбират от своите.
Сега разбира се, повечето гърци, например, дори са го учили не разбират от старогръцки, но разбират достатъчно колкото, например, да се напишат табелата на ресторанта с правилните ударения и придихания. Та би било хубаво и ние да имахме някакво основно познание за историята на езика ни. Така че поне да не пишем неща като свобода или смърт с R голям накрая, или къща с ятова гласна. А и особено при положение, че след 8 клас няма нов материал по български език. Буквално имаме 4 години преговори на правопис, което мисля, че би било предостатъчно място за някакво основно образование по старобългарски. Сега естествено има и фактор, че много хора просто ще намразят езика и лингвистика от цяло, защото трябва да го учат, ама не ги мисли тях. Ще има пък и много хора, които ще разберат, че им е интересно, така че... Много често в наши дни се прави аналогия между иероглифите и емоджитата днес, защото в миналото египтяните са си предавали информация именно с пиктограми. Истинското обяснение всъщност прави иероглифите още по-подобни на съвременните емоджита. Египетските иероглифи не са просто картинки за всяка дума. Някои могат да бъдат самостоятелни думи със значението, което представлява самия иероглиф, но и същите иероглифи могат да представят просто съгласната, с която започва думата. Например, думата чай се пише с иероглифите за змия и хляб, просто ч и т. Така написана тази дума означава тяло, обаче същата дума може да означава и кобра. Та когато тази дума означава кобра, накрая просто се рисува иероглиф на кобра. Този иероглиф накрая не се чете, той просто ти показва какво означава думата. Тоест това е следно да пишем думата пръст в смисъл на почва с емоджи на почва накрая. Така до цяло това определено не е най-лошото възможно вил за древни езици. Повярвайте ми, вижда съм много по-трагични случаи. Преди няколко месеца един приятел ми подари тази книга "Тайните на глаголицата". И ако ми следвате личния профил в Инстаграм, сигурно си спомните как реклами за това изчадие буквално ме преследваха навсякъде във Фейсбук. Това тук е вече наистина тежък случай. Тази книга е пътеводител към светлите корени на нашия дух, род и корен. Тя е ключът към разбиране на величието на бялата раса. Ако ви е интересно, може в бъдеще да направя видео за това нещо, ако психически издържа да го прочета. Но въпреки, че това видео не е на това ниво, пак си е доста далече от добро. Той има различен вид проблеми. Той е това, че казва много почти правилни неща. Много неща са почти верни, но казвам по точно такъв начин, че да не са. И това е много жалко за образователен ютубър с най-много последователи в цяла държава. Бих казал, че това може да се сведе до цялостен проблем в съвремето. Присъствието на много почти образовани хора. Хора, които са чували за някакви неща, имат идея за тях и следователно претендират, че ги разбират, но действително не знаят почти нищо. И сега да кажеш тук за лингвистика, нали не е кой знае колко важно всичко това, обаче същия проблем и същия начин за мислене го има за много по-жизненно важни теми. Галното е, че хората, които наистина разбират от дадени теми, често задържат знанията си в един затворен академичен кръг. И хората извън този кръг, които имат интерес, в крайна сметка просто консумират някакъв слоп като това. Това видео, както и цялостно съществуване на канала ми и на канала на Адам, доказва, че наистина има интерес към тези теми у нас. Та се надявам, че в бъдеще ще намирам повече време да правя такива по-дълги видеа. И ако това ви е харесало, мога да го направя в нещо като поредица, в което разглеждам някакви такива видеа или книги свързани с лингвистика.